Организирахме си сами екскурзия до Япония и какво ни струва всичко. Да започнем от билетите. Билетите си ги купихме март месец, може би, а заминаването ни беше октомври месец в края и ни струваха по 2200 лева на човек. Тъй като летяхме с дете, си платихме, за да седим аз, мъжът ми и детето ми един до друг. В Япония отидохме в 3 града – Токио, Киото и Осака. В Токио кварталът, в който отседнахме, беше Сумида. Беше изключително приятно, много тихо. Супер доволна съм от Airbnb-то, което намерих. За 4 нощувки в Токио, в Сумида Сити, платихме 755 евро, като апартамента беше много хубав, с 2 спални, кухня, баня, сушилния, пералния, всичко, което ни беше необходимо. Имахме и детска количка за малкия и престоя ни беше перфектен. Метрото беше сравнително близо. Като бяхме голяма група роднини, бяхме се разделили на 2 групи. Братовчет ми, леля ми и баба ми бяха една група с жена му на братовчет ми. Ние бяхме с моите родители, аз, мъжа ми и детето ми, другата група. Те бяха в хотел, а ние решихме, че предпочитаме Airbnb заради пространството, тъй като в хотелите, повечето хотели, стаичките са много мънички. Ние искахме да пазаруваме доста, искахме да си купим и оттам куфари, така че ни трябваше пространство. Храната там е сравнително ефтина. Един голям рамен беше около 10-12 лева. Аз по принцип ям доста. Аз и сина ми не можахме да изядеме една купа рамен, така че порциите са големи, доста по-евтини от България. Купувахме си често банани. Те също не си спомням точно колко бяха, но плодовете като цяло там са доста скъпи. Бананите на фона на всички останали плодове бяха поносима цена и си купувахме доста често банани. Закусвахме в стаята, тъй като бързахме да се оправим и да се отправим към някои от местата, които бяхме решили, че ще посетим. Закусвахме в стаята, като си купувахме кисело мляко и едно кисело мляко беше около лев и нещо. Такива са ми спомените. Не мога да ви кажа колко вие ще похарчите, всичко зависи от вас, просто цените спрямо България са много по-евтини относно храната. Има и много по-бюджетни варианти, естествено има и по-скъпи. След Токио имахме букнати 4 нощувки в Киото, а до Киото от Токио се придвижихме с Шинкансен. Искахме да видим и да пътуваме с бързия влак, тъй като не отидохме до Маунт Фуджи, много искахме да видим Фуджи, но с малкия си подбирахме местата, на които да посетим спрямо неговото темпо, спрямо количката и оставихме някои неща за следващия път. Маунт Фуджи видяхме, тъй като си резервирахме места в Шинкансен от дясната страна на влака, за да може да видим планината. Всичко мисля, че излезна може би по 160 лева на човек, като си резервирахме багаж, гледка към Маунт Фуджи и стигнахме от Токио до Киото за 2 часа и малко. Имахме и 4 нощувки букнати в Киото, отново в Airbnb. Цената там беше по-висока, струваше ни 829 евро, пак за 4-мата плюс малкия, като резервирахме цяла къща на 3 етажа, 2 спални, огромна кухня с всекидневна, баня, всичко беше много хубаво. Може да гледате видеята ми, тъй като показвам и обяснявам за Airbnb-тата в най-големите подробности. Апартамента се намираше на близо километър до Нишики маркет. Слезнахме на Киото Стейшън от Шинкансен и бяхме на няколко спирки с автобус до Airbnb-то. Обикаляхме с количката, предпочитахме малко да променим, тъй като в Токио много обикаляхме с метрото, но в Киото искахме да се движим повече пеша. Храната беше малко по-скъпа и като цяло и дрехите и абсолютно всичко беше една идея по-скъпа от Токио, което беше странно за мен. Аз си мислех, че Токио ще бъде най-скъпия град, но най-много пари платихме в Киото. Отидохме една сутрин в едно кафене, където за 2 сандвича
2 круасана с бадеми и масло, една голяма лимонада и една вода. Платихме 16 евро и остана Осака. В Осака имахме 3 нощувки, като ни струваше 323 евро. Отново за 4 плюс малкия. Бяхме отново на хубаво място, близо до метро, по това гледах да ги подбирам. По принцип, когато търсих Airbnb-тата, имах няколко основни фактора, тъй като сме с малкия, да не ходим много до метро, да има магазин наблизо. Знаеш, че всъщност те са абсолютно навсякъде и сравнително, да са ни удобни спрямо местата, които искахме да видим и да посетим. Така че бях изключително доволна и от трите места. В Осака апартамента не беше нищо кой знае какво, но и цената беше много по-ниска спрямо останалите 2 апартамента в другите 2 града. Като в Осака всичко беше доста по-евтино. Единственото, което не бях доволна, са Turkish Airlines. Летяла съм с Катар и Катар много повече ми харесваше като обслужване, като услуги, тъй като заминахме на 30 октомври. Времето там беше много хубаво, не беше нито горещо, нито студено и понякога по тениска и едно тънко якенце ни беше окей. Малко захладня, когато бяхме в Осака и си бях взела един тънък пуловер и отново с едно елече и беше перфектно. Забравих да ви кажа, че там се придвижвахме с навигация, която беше изключително полезна и много лесно се ориентирахме, а тогава, понеже в метрото по някой път губехме обхват, аз просто решавах да попитам на английски някой човек и те първоначално малко се стъписват, явно имат притеснение да говорят или с непознати, или нямам представа, просто усещах, че им навлизам в личното пространство, но бях изключително внимателна. Абсолютно всеки един човек ми отговори и влизаха в подробности да ни дадат някой съвет, да ни опътят. Даже по някакъв път ни се случваше, като ни гледаха, че се лутаме и гледаме табелите. Много хора идваха при нас и питаха дали имаме нужда от помощ и ни обясняваха разни неща, така че много ми харесаха. Японците са изключително внимателни, когато и ти си внимателен и уважителен към тях. Ако на някои въпроси не съм отговорила, тъй като имахте доста такива за Япония, моля напишете ги в коментарите и ще се постарая да отговоря. Моята баба си сметна абсолютно всички разходи, аз не съм го направила, тъй като аз пазарувах много там. Моята баба си беше направила всички сметки и за спане, за храна, за разни покупки, места, на които сме ходили, за страховката. Абсолютно всичко. Тя изхарчи 4200 лева, като не се е ограничавала от нищо. Провъчно, грубо, това е сумата, която бихте могли да похарчите за 12 дни в Япония. Единственото по-скъпо нещо в пътуването ни до Япония бяха самолетните билети, като цяло и спането и храната и абсолютно всичко е в пъти по-евтино от България, така че не му мислете. Намерете изгоден самолетен билет и просто буквайте тази екскурзия, защото Япония ми взе акъла, сърцето и съм влюбена в тази страна.